Време е за интервюто. Поканихме председателя на Обществения съвет към ЦИК Ива Лазарова, за да я попитаме готови ли са изборните комисии за неделя, както и бюлетините и машините, но искаме да чуем и мнението и за приключилата днес предизборна кампания. Здравейте и добре дошли. Първо, техническата част, обучението на колегите ви от секционните избирателни комисии, тъй като те са на практика хората, които се срещат с избирателите, е много важно. То приключи ли? Как приключи? И има ли възможност да се окаже, че в деня на избора ще бъде сменени някой от тях, което може да оплеска много нещата в неделя? Да, секционните избирателни комисии, техните обучения в голямата си... Всъщност всички са приключили до днес. В голямата си част те се проведоха през тази седмица. Именно с тази цел, за да повече хора, дори в последните моменти сменени от различните партии, да бъдат включени в тези обучения. Колкото е възможно повече. И въпреки това ние видяхме председатели на различните районни избирателни комисии, които казваха, че десетки хора се сменят в последните дни от съставите на секционните избирателни комисии. Това показва един много нисък ангажимент на политическите партии към организацията на изборния ден. Защо е така? Защото ако те... всъщност, казах, показва много нисък ангажимент или липсващ към организацията. Вие сам споменахте за важността на хората в комисиите. Те са лицето на изборната администрация. Но партиите отместват фокуса към това колко е важен резултата, окончателния за тях, без да поемат ангажимент към организацията на изборния процес и с това се руши и доверието в самия изборен процес. Не е задължително, но има ли опасност голяма част от тези хора, които ще бъдат сменени, да бъдат хора, които нямат представа от това как се правят избори? С голяма степен на вероятност хората, които са сменени в последните моменти, в това число в предишни кампании сме виждали с смени в самия изборен ден, те не са преминали през обучението на районните избирателни комисии. Видяхме призивите на Централната избирателна комисия да се така обучат сами. Има материали, които комисията е качила на техния електронен сайт. Въпрос е до каква степен на съвестност ще се случи това. Последно, как беше решен въпросът с участието на представителите на двете фракции на ДПС в комисиите? Според Централната избирателна комисия, балансирано, като са взимали решения хората в комисиите да са разпределени горе-долу поравно в съответствие на двете фракции. Това е гарантирано, че ще бъде така? Такива са изказванията на Централната избирателна комисия, защото, както видяхте, през по-голямата част от кампанията комисията беше заета с разрешаване на споровете между двете фракции. С това започнахме кампанията. Изглежда, тя мина именно под този взгляд. И така я завършваме. Така беше. Последен технически въпрос. Машините за гласуване... Беше ни направен онзи тест, за който искахте вие, софтуерен, на случайен принцип, да се види как работят, както и анализ на хартията, за да се свърши един път завинаги с този проблем с хартията, за да няма бели бюлетини? Пак цитирам Централната избирателна комисия, такъв анализ е бил извършен, резултатите от него обаче не са публични, така че очакваме, надяваме се в близко бъдеще, да видим този доклад, този документ, за да се запознаем с причините за тези бели бюлетини от предишните кампании. Сега, доколкото стана ясно, са подменени, направена е профилактика на принтерите, например, взети са предвид вероятно забележките или оценката в този анализ и се надяваме да няма проблеми в неделя. И ние така се надяваме. Какво остана в съзнанието ви от предизборната кампания? Изглежда, че дебати по същество липсваха. Дебати по отношение на това каква е настоящата ситуация, какви са настоящите проблеми в обществото, какви са предложенията на формациите за тяхното разрешаване. Остана агресията в кандидатите срещу журналистите. В такъв случай станахме свидетели и днес. Останаха публичните акции на органите на реда и то в места, в които от всички репортажи видяхме места, тънещи в изключителна бедност. Да. За сметка на това чувахме непрекъснато
речитатива на кандидатите за един купен и контролиран вод, за едни невероятни суми, които отиват към хората, които живеят в тези места, пък всички ние станахме свидетели на нищетата, в която живеят тези хора. И практически нито един от кандидатите, обаче не чухме как предлага да се разрешат проблемите на тези хора, за да следващия път да няма, например, акции на полицията на тези места. Другото, аз не си спомням почти ден да е имало през последните седмици от кампанията, в който да няма полицейска операция, което е добре. Въпросът е, ще има ли според вас ефект? Десетки бяха операциите, за стотици предупредителни протоколи говориха от Министерство на вътрешните работи. Разбира се, е много важно след изборите, защото тези акции се случват на места, за които говорим, че има контролиран вод. Трябва да разберем кой е имал интерес да контролира и да купува този вод, а нещата да не останат просто като една акция за запълване на времето и на вниманието на публиката в предизборния месец, за демонизиране на конкретни общности в страната. Ива, благодаря ви за това интервю. Ива Лазарова беше наш гост. Лека вечер, приятна събота и неделя. Ще се видим в неделя в изборния ден.